А друга болна тема на жените, освен корема, е ханша и бедрата. Много често жените прекаляват на тренировките за дупе и бедра. Как точно Влизат прекаляват? в някакъв фитнес, избират едно любимо упражнение за бедра и от сутрин до вечер по 1000 повторения. И какво се получава? Те трябва да го осъзнаят това нещо, че тези мускули в състояние на пренатоварване в един момент почват да растат. Да се редуват упражненията, да не се прекалява в повторение. Дигни нагоре ханса. Така. Но не толкова високо, колкото става мост, малко по-ниско искам. Ето там. Това упражнението. Това упражнение пуска задолу, пусти задолу и дига. Значи това точно е разтягането, което се получава на седалищата на мускулатура. Да, каква е разликата на упражнението в случая, когато краката са отворени и когато са затворени? Когато са затворени и се стреми да държи затворените краката, се включват мускулите на вътрешните мускули на бедрата. А за странична част? За страничната част има две много хубави упражнения, които се извършват в странично положение на лек. Повдигането на крака до тук. Абсурдите, които виждаме много често в фитнесите и в залите, крака. Значи, трябва да се разбере това, че фитнеса и упражнението в фитнеса е една борба да преодолее гравитацията. Това е всъщност фитнес. Да. Значи, ако аз вдигна крака много високо, вече векторът на гравитацията се променя. Значи, трябва да си постоянно срещу гравитацията. Така че до тук е допустимо. Още едно упражнение за седалището, като днес коляното напред и крака трябва да е тук. Ето точно. Тук работим за седалище и страниците. Страничното упражнение може да се комбинира и с странични коремни преси. Ръката зад главата, горната ръка, едновременно с него повдигане на крака, точно. Ето това. Ама пускай до края. Къде пуска? Ето това е движение. Значи вече натоварвам от тук до долу. Да. Мускулите, които пак имат връзка с таля и ханс. Тези три упражнения може да се направят 1, 2, 3, малка почивка и да се повтори целият този цикъл. Съответно и за двата крака. Може да започнем с това упражнение по гръб, който се стига ханса нагоре, защото е общо за двата крака и след това вече може да минем на тези упражнения. И кога да очакваме резултати? Резултатите се ги очакваме, когато спреме да ги очакваме.